Здравейте хора и добре дошли отново в нашето ежедневие. Сега ще ви покажа малко кадри от изминалия уикенд, защото той беше, подчертавам в кавички, динамичен, тъй като изгубихме две неща. Едното беше ключовете за колата на Николай, които търсихме събота и неделя по цял ден. Бяхме пред блока цялото семейство и претърсихме всеки квадратен сантиметър, докато не го намерим. Улиса не, разбира се, в търсенето. Аз тръгнах с децата до магазина, Николай остана с Бъки и Бъки изчезна. Буквално това се случи за секунди. Някой от съседите е влизал или излизал в хода, оставил е вратата отворена и нашето кученце е решило, че е време за прибиране. Беше се прибрал и беше застанал точно пред входната врата на нашия апартамент. Наистина е много умен, но да не ви казвам на мен какво ми костваше. 15 минути обиколихме цялата махла, поне три пъти. Исках записи от камерите на магазините отпред. Общо взето беше доста неприятно, но всичко завърши благополучно. Всъщност един от любимите ми дни през уикенда е неделя, защото тогава майка ми идва на гости и е много приятно. Тук децата ми помагат да направим бутерки. Те много обичат бутерки. Всеки път експериментираме с някакви нови неща. Общо взето експериментираме с това, което има в хладилника. Този път правихме бутерки с маслини, с сирене. Този път направихме и сладки бутерки, като им сложихме мед и банан. И станаха много вкусни. Препоръчвам ви ги да ги пробвате задължително. Така, след всички премеждия тези дни, Бъки е с нас, здрав и повече без такива изпълнения. Мисля да му сложа от този Apple чипа, не знам дали сте чували за него, и да мога да си го проследявам, защото той си е буквално като трето дете, само момент. И да взема нещо, в което да го слагам в колата, защото той винаги иска да е навреян в мен. Сега искам да ви покажа какво си взех от за фитнеса. Взех си ей такъв гумен, какво се казваше това, нещо си, като възглавничка, за да може да ми е по-удобно, като вдигам штангите. И такива той е само един наглезник. За да може да си правя упражненията по-лесно, тъй като в малкия град няма много условия. Общо взето тези аксесуари във фитнесите липсват. То всъщност има само два фитнеса тук. Днес децата са на бабин дом. Не са ходили там от една седмица и днеска те сами пожелаха да отидат и двете. Така че ги оставих, до след обяд ще са там и аз ще се възползвам от това време да отида да тренирам. И да си изпратя нещата, които трябва да изпращам към предизвикателството, защото вече процеса започна. Имам си... Сега ще ви покажа какво си имам. Чакайте. Имам си стикерчета за кучиите. 14-дневно предизвикателство. Имам си изкаран вече и QR кода, който няма да ви покажа. Но е така изглежда, на това картонче ще си получите QR кода, чрез който ще си изтеглите и файла към предизвикателството. И нямам търпение да започваме. Този пак се намърда в мен. Оставям ви, че хората отсреща си викат, какво ли прави та? Говори си сама в колата. Луда ли е? Побъркана ли е? Отиваме на тренировка. Пък тебе ще те оставя при Николай, той някъде в града. Или ще отидеш вкъщи. Ще постоиш един час сам. Трябва да свиква. С нашето ежедневие. Това е една малка част от моята тренировка. Между другото, започнах да тренирам и с тежести, тъй като до момента съм правила тренировки тип кръгови, с повече подскоци, повече интензивност, но отскоро преоткрих тежестите и между другото се чувствам доста добре, виждам голяма разлика в оформянето на тялото и смятам да продължа така. Пък резултата, тук щях да падна, а пък резултата ще го видите съвсем скоро.
приключих с фитнеса, излязох навън и сезона е друг, вали, ужасно е, много гадно време. Макар че си вали такъв пролетен дъжд, не е много студено, аз много мразя да вали, много ми е депресиращо. Между другото, почнах да тренирам по една нова програма, която е специално за дупе и нямам търпение да видя първите резултати, които ще бъдат след 2 месеца, защото след всяка една тренировъчна програма, първите резултати се виждат едва след втория месец. Тя е специално за седалищните части, защото все пак лятото идва. Друго. Отивам да си прибера в момента Бъки, защото е с Николай в града, докато аз бях на фитнес. Да не го оставам сам, после децата да забера и отиваме да обядваме. Общо взето ежедневие. Това е. Сега е време за пазар. Между другото, обичам да пазарувам в магазин Била, тъй като на едно място има всичко, което ми трябва. Пълна си кошницата и се прибирам, вместо да обикалям в всевъзможни магазини. Знам, че има много по-хубави плодове и зеленчуци по малките магазинчета, но просто с децата ми е почти невъзможно да обикалям толкова много. Прибираме се набързо до вкъщи да хапнат. Обожават да ядат една бисквитена торта, която я правят в една много малка пицария в нашия град. Много я обичат наистина. Винаги като минавам оттам им взимам. Буквално е след едно аз съм я сготвила. След това отиваме на разходка. Общо взето това е част от нашата рутина. Не мога да си представя да стоим цял ден вкъщи. Излизаме задължително всеки ден, поне поведнъж. Да видим Илана как се е самообслужила сама и си е намерила и приятелки. Искам само да видите какво прави. Йо, как се качи на тая люлка? А, това детенци ти я качи. Ти си голяма работа. Идвам. Ари, Бъки. Не знам вече кой ден сме, но стана време да подготвя почти всички детокс предизвикателства. Дейдринка, една част от пратката е в мен. Сега ще почна да сгубявам кутийки. Между другото, чакайте да ви покажа какво направих. Направих визитки на Burn That Body с QR код отзад, на който може да си отворите директно каталога, който имам в онлайн. И също така всички QR кодове за предизвикателството, етикетите и така, и така, и така, и така очакваме доста работа. Опаковам ги и отивам да изпращам една част от тях. Утре ще продължа, защото съм много. Не очаквах, че такава голяма част от вас ще се включат. Подготвяме още предизвикателства с моя екип. Вече имам две момичета, които ми помагат. И съм много, много щастлива. Направо главата ми в момента е ей така. Не знам какво се случва. Въобще не съм очаквала, че могат да се получат такива неща грандиозни. Буквално започнах всичко на шега. И не съм го приемала толкова сериозно, но пък се радвам, че ми имате такова голямо доверие и ще се включите в детокс предизвикателството. И също така, ако някой от вас иска да се включи в моя отбор и да вървим заедно по този път, да подготвяме предизвикателства, да водим обучения, може да ми пише в Instagram и ще му разясня как стават нещата. Сега се захващам за работа, защото оставих децата в офиса при Николай. Казах му, връщам се след 10 минути, но ще издържи поне 40 минути с тях. Нищо му няма. Все пак след това ще се занимавам с тях. Пък и трябва да ги оправя тези неща, няма кой друг да ги направи.
Отивам да ги изпращам по офисите. Изпратих пратките и сега ми се налага да отида до ромската махла в нашия град. Знам, че много от вас не са виждали такива неща на живо. И когато разказвам за нашата махла, тук за ромската махла, на хора, които никога не са идвали в Нова Загора, не ми вярват. Ще се опитам да ви снимам вътре, тъй като по принцип знаете, че хората от този етнос обичат да си живеят отделено и не дават много на други етноси да влизат по тяхните места, камо ли и да снимат. Но ще се опитам да ви снимам, за да видите долу-горе и да ви пресъздам обстановката там. Ние имаме много приятели, между другото от ромски происход. Николай ходи там да се постригва и трябва да отида да му оставя едни неща. Затова ще ви покажа какво има в нашата ромска махла и съм сигурна, че такова нещо наистина не сте виждали. А това, което ще ви покажа, ще бъде само началото на махлата, тъй като аз вътре нямам работа и по принцип не обичам да влизам сама вътре. Така че да, гледайте. Ще останете доста изненадани. Сигурна съм. Сега съм манипулирана от Йоана. Спри! Защото е болна и е вкъщи с някакъв конюктивит пак на очите. И иска да яде дъвки. Да дъвчи дъвки. Но тъй като не давам на сестра, защото е малка и ги гълта, и в момента ми се подмазва по всевъзможни начини. Само и само да й дам. Повтаряме колко много ме обича, как ще си играем, как ще слуша. В момента си избърса ръцете от мен, осъзнаваш? Само и само да си постигне целта. Изключително голяма хитруша е. Мамо, виж какво направи. Изключително голяма хитруша е. Ето е другата, която се носи тортата. Само, че на дивана торта не се яде. Яде се на масата. И така, това е. Сега ще ходя да ги престувам. Дано да спят и двете, защото често да ви кажа кога трябва да съм с двете вкъщи. Битвата се хвърля от някъде. Едно от две са преспани, затова реших да ви покажа как си правя броколите на ерфраера. Първо ги сварявам в вода за около 7-8 минути, колкото да омекнат. Със съвсем малко сол, след това ги изцеждам и ги подреждам в кошницата на ерфраера. За около 10 минути ги печа на 180 градуса и ще ви покажа после как ще станат. Сега са посварени, мекички и ще имат една много хубава златиста коричка после. Сега съм ги изкарала от водата. Забравих да ви кажа, че е хубаво малко е така зехтинче да им пръснете. Аз с моето пръскало си им пръскам.
и някакви подправки по избор, които ви харесват. Аз почти никакви подправки не ползвам. Слагам им сол и малко зехтин. Стават страхотни наистина. Да ви кажа, хич не ми е скучно на този режим вече. Даже мога да карам цял живот така. Бих си измисляла някакво сосче за броколките. Ще помисля на този въпрос. Сега ще ви кажа какво правим, когато навън вали и не ни се стои в апартамента. Идваме при Николай в офиса. Say hi to my vlog. Много съм уморен, днес ще правиш крака и ще правя втора тренировка, защото утре ще пътуваме в София. И втората ми тренировка ще е ръце и прасец. Просто направо днес не знам как ще оцеля. И до вечера ще... Ниски въглехидрати, човек. А до вечера какво ще ми кажеш? А, не ме се занимава с багаж, като ще го оправам. Не знам, пих един преворкаут. Какво правиш, бе? И си едно нещо не съм направил. Алина, да ни налиш гореща вода? Не, от тази. Какъв преворкаут пиеш? И това е, активайс. А, така. А, така. Добре, ма иши, обаче не знам дали ще ми помогне то. На две тренировки е too much. Трябва пи още един и накрая да не мога спа. Ти получаваш ли флаш ефект? Флаш ефект, не говориш флаш ефект. Като почервенеш? Не, аз получавам лазене на мрав. Лазене на мравки, да. Аз получавам и сърбеш. Не наливай толкова много вода, защото тя не можеш да се поле. Тя искала да я налива. Ами тя иска, обаче и сега ще на мокри и аз нямам дрехи в мен. Не може. Дай малко аз да изпия. От водата. И благодаря ви, че ми изтърпяхте до края. Сега искам да ви покажа как се тренира в домашни условия. Тук съм освободена от присъствието на децата, които винаги са върху мен, когато тренирам. Но за сметка на това си имам личен треньор в лицето на Бъки, зимния войник. Просто искам да ви дам малко мотивация и надежда и да ви кажа, че резултати се постигат дори в домашни условия. Сега ви пожелавам един прекрасен ден или вечер, в зависимост от това кога гледате видеото. Чао!